Черноморец. Машина нормално с ръчка с... Ама не да я докарваме. Дай кажи тук на мен. Ей тук на... Дайте с него там, с него. Той искаше преди. Ще му кажем. Да се плаща. Ние пихме. Oh, this is the guy who sells the fish. I think this is... Where is... Що живота не мурчи. Вчера е това. Заметохме от града. Не можем да стигнем до града. Това, че ти гледаш нещо, което ти харесва. Така пък алгоритъма го вижда. Две-три още едно. Няма дърване там. А вие си затопляте вода за чайче или? Не, там да си има. Да си има, да. Да се охлажда, да се увлажнява външата. Да въздуха, да. Добре? Не знам. Дойде тук, като се върне на гости, като да се вземае до Калило, да някакви от тиролици казвам. Абе към дали ще се спре там, бе? Я не искам за италианец, тиролици, брати женят за туркини. Да, да. Кое е заведение, бе? Едно кафе, ето има. Кафе. И що? Миналата година. Комната. Миналата година, тук цял оставиха октомври. Там ще не да стигне. Роси акордеонистката.